факли, чест и пламък в сърцата си, учениците от професионална гимназия Велизар Пеев, град Своге, отбелязаха Деня на народните будители. На 30 октомври се проведе тържествено факелно шествие, посветено на народните будители, тези, които през вековете са съхранили българския дух. Слово и култура. Учениците изразиха своята признателност към всички, които със слово, дело и пример са съхранили българската духовност. Водени от пламъка на знанието, трябва да продължаваме да градим бъдещето си със светлина и доброта.